Айде, Зунечка, айде да яще. Айде, почвайте на торчето да ядеш. Чакай да си превъртай сега. Аз превъртам за това. Знаеш ли, че котката като не видяла, значи пилето е много хубаво така мирише. Да. Не е като на други места. Да. Трябва да хапнеш, сяде да ядеш. Айде, Зуна, иди купаеш. То така нахално. Да. Удетерника. Лиза, сяда да ядеш. Да, ама ако котката дойде и ти спроси. Ами ще остане за нея малко яденце. Да си хапне и тя. И до кога, Лиза? Аз само да превърта и сега. Сядай да ядеш. Аз превъртвам. Ти не ядеш въобще. Нищо не ядеш. Добре. И ще осладнеш. А ти да дебелееш. И ще ми дадеш да бъде малко дебеланско, нали? Да. От килограмите. Да. Ще ти дам от моите килограми. Веднага. И то 20 килограма. Ама не искаш. Не искам, не искам. Лизачка. Ама си фецка така. Я кажи, че е вкусен таратора и кажи, че всичко е нормално и вкусно. Много вкусен таратора. А пилето? И пилето е вкусно. Да, много. Да. Здру! Лиза. Хайде бързо яш, бързо още един път, два пъти и край, хайде. Лиза, лигавщината. Лиза, лигавщината. Не, това е безобразие. Човек не може да яде. Ей сега, чакай, че тук страхотно се вижда. Леле, от тук това място е страшно. И те с тея нагласения за облаци и за слънце много фецко. Айде, злото. Ай, сядай де. И аз ще бързо да те видя как ядеш. Бързо да те видя. Много бързо да ям. Аз бавно ям. Аз не мога бързо да ям. Здръзъците! А кой скри доматки? Иначе щяха да се ометат доматите. Ето ти ги доматите и сядай да ядеш. Сега една минутка и сядам. Удетерничица. Безумие. Безумие. Айде, Лизо. Здру! Ай, Лизачка. За кое? На мен ядосвай. Сядай да ядеш. Ей, сега една минута изядам. Си затопля таратора. Я да видим ти какъв таратор имаш. Така. Лиза, моля за се. Добре. А къде е кучицата? Веднага си. Добре, не викай. Веднага. Само ме ядосваш. Страшно фецка. Страшна работа. Така. Колко минути ще продължава всичко това? Продължава още една минута и спира. Направо да сбрази. Има си фецка така. Да. Много. Няма шо. Боже. Поминаха и ми преебаха снимането. Някакви кокомявци минаха и ми преебаха снимането. Глупости.